любовта. Тя е тази, която вплита песните в една. Та дарява мъжа и жената с неуловимото тайнство на плътта и духа. Тя определя целта и смисъла на човешкия живот. Тя, тази прелестна и щедра вълшебница. Любовта. Уважаеми младоженци, приемете ли вашият избранник? Да! Да! Уважаеми младоженци, от този миг вие тръгвате в живота по своя воля и взаимна любов, като съпруг и съпруга. Затова, като ви връчвам удостоверението за сключен граждански брак, ви желая много здраве, много щастие и дълги години да живеете в обич и разбирателство.